Сега сме в мелницата. Тук е. За първи път влизаме в мелницата на град Несебър. Много яко. Наредили се експозиция. Да, много яко. Ще слизаме ли? Сега излизаме отвънка на мелницата. Айде. Чакай сега, чакай, че момиченци го е страшно. Чакай, лекичка. Какво е яко вътре? Полека. Много стръмни стъпала има тук. Дръж се за парапета. И излизаме от мелницата. Довиждане. Чао. Чао. Не ти каза чао. Айде, давай надолу. Давай, ето, виж кой ни чака отвън. Ето и влакът минава. Идва влака да ни прибере. Дай сега да видим тук отвънка как беше. Бяхме там горе. С валката.